Здравейте, приятели, сега ще говорим набързо за Фокнивен А1 Pro. На този нощ му бях направил вече видео, съжаление, по някаква причина, не знай, на изчезнал телефона, изтрил съм го или не съм записал, не мога да кажа. Ножът е много хубав, среден размер, масивен, конвекс. На мен е канята, не ми е от любимите, но върши добре работа, бих казал. Масивен нож, типичната за Фокнивен, леко недостатъчна дръжка, но иначе наистина сериозно парче. Да видим сега набързо и него на това парчето. Тук, за да сече горе-долу, без да се налага да замахвате като откачени, със среден замах трябва да го хванете в края на дръжката и да го оставите да се свърши работата. Само замахвате го, оставате да се забие, не да младите с ръката да го стискате, а просто от инерцията той да се сече. Определено не се впива като джунглеца, но също влиза доста добре. Ето виждате, тук си е по-здраво дървото вече, не толкова гнило. Радва е, ако беше малко по-дълъг, това ще да бъде ножа на ножовете. Но малко, не много, сантиметър и половина, това. А всъщност май ми харесва повече от джунгласа, как влиза. Само секунда. Да видим. Някаква причина джунгласа не може така да се забие. И двата ножа са остри, ножовете не са тупи. Интересно. Да се равниме на бързо. Интересна работа. Добре. Да продължим още малко. Ножа си сече доста добре. Макар че на този размер точно ножове, на тази дължина не има силата в сечането, ама той е масивен, освен това си е конвекс. Конвекс е по-лесно се плъзва в материала, така да го кажем, няма ръбове между основния и вторичния скос, които да попречат на това. Но така има моя формата, така да се каже. И въпреки че ножът е доста дебел, прави сериозни поражения в материала. Ще го видим как цепи сега. Сериозен клин си и цепи доста добре също. Но и неговата цена, за съжаление, е неприятна много. Нещо не иска. Барахме бъза на душа. Нещо. А нас на минат може да си отговаря.
Сега да го видим как дела. За такова дебело острие на конвекс. В принцип мнението у нас е, че що множа е конвекс, значи дебел и конвекс. Значи не реже, не дяла, става само за цепене на дърва. Имам старо видео в канала, който мога да проверите на мек домат как е ножа. За 12 годишно, 13 видео. И сами виждате, дървото не е гнило, ето. Сами виждате как ветер мора го дяла това твърдо. Твърдо, дабу парче. Каквото и да си говорим, конвекса си е много разумен скос, който съчетава и здравина и добър ряз. Ножове, които могат да се ползват едновременно и за груба работа, и за по-финни дейности. Дано ви е било полезно и интересно, това от мене. Бъдете здрави и се пазете!